Господин Добрев, загубихте след две грешки. Доволни сте все пак от представянето на вашия гол? Чак доволен не. Като цяло така, общото мисля, че нашия отбор се представи добре, може би достойно е по-правилното, но това лично мен не ме задоволява, защото достойно представяне 2 на 0 загуба, мисля, че никой не го топли. Може би трябваше да подходим малко по-агресивно, малко с по-голямо желание срещу отбора на Левски, защото така първите впечатления след мача общо взето нито те, нито ние опитахме така да направим мача агресивен. Даже накрая така се разкъсаха двата отбора, че ситуацията се редуваха една пред друга пред двете врати, просто средната третина остана празна. Надявам се нашия отбор да извлече така поуки от тези мачове, защото от тук нататък следващия матч ни се явява така възло срещу отбора на Дунав като гости. При всички положения трябва да търсим победа. На какво давате тези, меко казвам, колебливи резултати? Сравнение с миналия сезон доста добро представяне имахте, сега обаче не е така. Ами, миналата година също не почнахме много добре. Обяснението за мен е което е, че в нашия отбор преобладават доста така млади момчета, които нормално при тях да има колебливи изявени, не може да бъдат постоянни, което е лошо ни в крайна сметка. Но така би трябвало вие да обърнете внимание на това, защото не преди мача да четеме, че Левски пускали 19 годишен, се едно, че някакво събитие. Ние всеки мач играем с по 4-5 на 18 на 19 години. Така че тук е, нали, топката във вашето поле, да отдавате нуждата и на това, защото тези млади момчета имат нужда от подкрепа, от вяра, те имат качества. Въпросът е, че и на нас не си иска, предполагам, на тях всеки мач да бъдат на ниво, но понякога показват и колебливи изяви. Ще има ли търпение от ръководството към тях? Мисля, че го показваме вече, да не казвам трета година, но поне втора и в Б група, и в А. Този път сме избрали, няма да бъде лесен, знаеме, че ще има лъкатушене, ще има така добри мачове, след това ще има спадове, но това е нещо, което не ни притеснява. Въпросът е, че нали, още все пак първенството е в начален стадий, нали, точките, всички отбори са събрани така в близки точки, но е важно да не изоставяме от така наречената златна среда. Чакате ли да ви е спокоен сезона и спокойно да останете в групата или ще имате повече проблеми от миналата година? Иска ни се да е спокоен, иска ми се да играеме спокойно, защото тези два млади момчета, които преди малко казах, те са спокойствие и ще разкрият потенциала си, който притежават. Но спокойствието идва с добра игра, с победи и с печелене на точки. За сега не успяваме много да спечелим, но надявам се следващите мачове и специално следващия, както казах преди малко, ни се явява възлов. При всички положения ще търсим трите точки. Имате ли сега да се противопоставяте на отбори като Левски и може да направите изнада срещу някои от другите фаворити за титула? Аз с риск да съм пристрастен, мисля, че имаме възможност. Днеска за мен е така, къде младостта, къде неумението ни попречих още първото по време да върнем един гол, в който матча вече второто не се знаеше как ще се развие. Надявам се ние да предоставяме и да представим една добра игра, защото то е добре за всички. И за моите момчета в нашия отбор, и за българския футбол като цяло, да има по-равностойни отбори и така наречените фаворити да изпитват затруднения срещу отборите от нашата черга.